Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Вие сте с утрешния блок на Медиа Северозапад и Радио Гама. Както вече знаете, днес студиото ни е изнесено. Намираме се тук пред съда във Видин. Днес се гледа първото дело за убийството на Теди. Случи се на 19 януари в известен видински клуб. Видяхте вчера в интервюто с бащата на Теди. Той обясни и повече за делото. Разбрахме, че обвиняемият е пуснат под домашен арест. Дали това днес ще се промени, тепърва ще разберем. Преди малко от тук влезе и прокурорът по делото, господин Влашев. Той обеща, че ще даде интервю след като завърши днес съдебното заседание. Ще чакаме тук, за да можем да чуем и от него какво ще обясни той. Сега ще се опитам да разговарям с някои от приятелите на Теди, за да видим какво ще ни кажат те. Здравейте! Да ви питаме, за какво сте днес тук? Какво смятате за всичко това, което се случи? Познавате ли обвиняемия по делото? Обвиняемия познаваме го, за съжаление. Какво се случи? Трагедия, какво се случи? Вие след като познавате и обвиняемият и Теди, какво, понеже до сега не сме разговаряли с човек, който познава обвиняемият, какъв човек е той и защо смятате, познавам, че се... Здравей, здрасти, не го познавам човек. Така, да. Човек не може да направи такова нещо, така че... Смятате ли, че може да има някакви спънки по днешното дело? Е, това не знам. Какво значи спънки? Какви спънки? Така че да се отложи днешното дело. Еми, напълно възможно. Всичко е възможно тук. Ние не живеем в Париж, не живеем видимо в България. А как смятате за това, че обвиняемият е под домашен арест? Това просто нямам думи. България. Това е. Бихте ли направили, вие сте млади хора, какъв призив бихте направили към младите хора, за да може да се предотвратят тези трагедии, да не се случват в нашия малък град? Ми, да мислят, да не пиете оня ден, гледам някакво на 15 години и ритнал един човек в гърба. То как го е ритнал, утре така ще го наръга с ножа. Какво да кажем? Защо е агресивно младото поколение? Защо се стига до там? От един купон се стига до една трагедия? Ми защото така е. Такова време са расли. Нямат уважение към никой. Добре, благодарим ви за това интервю. Виждате, уважаеми зрители и слушателите, чуват хората тук. Не са отворени към коментари. Ние продължаваме да проследяваме това, което се случва. Здравейте! Вие като млад човек, защо сте тук? Ако може само да се обърнете, извинете. Разбира се. Защо сте днес тук? Ами реших да дойда да подкрепя една кауза, която в крайна сметка смятам, че всички като граждани имаме граждански дълг да подкрепим. Кауза за справедливост. В крайна сметка утре може да сме ние, утре може да е всеки един от нас. И трябва като че ли да сме малко по-загрижни, малко загрижени, по-задружни и да сме едно по-голямо гражданско общество просто. Добре, защо смятате, че се проявява тази агресия в младото поколение? Както и да ви коментирахме с млади хора, от един купон и от едно веселие се стига до тази трагедия? Ами, според мен всяка ситуация е уникална сама по себе си, всяко действие има равно по сила и посока противодействие, това е много стар принцип. В крайна сметка смятам, че обаче всеки човек е много различен. Не бих могъл да категоризирам проява на агресия в младото поколение като цяло. По-скоро бих казал, че много зависи от човек. Познавахте ли Теди? За огромно мое съжаление не съм го познал, но съм чувал само хубави неща за него. Но днес сте тук, за да подкрепите. Не съм тук, за да го подкрепя. Точно така, защото в крайна сметка наистина утре може да е всеки един от нас на негово място, за съжаление. И това е самия факт. Запознат сте, предполагам, с цялата ситуация, с събитията от 19 януари, с това, че обвиняемият е под домашен арест. Това как бихте го коментирали? Ами, аз не мога да коментирам решение на съд, решение на прокурор или начин по който той да бъде задържан, дали да бъде за постоянно в арест или под домашен арест. Надявам се, в крайна сметка, да възтържествува правдата, както се казва. Затова е темида, затова тя е сляпа.
Но въпреки всичко, смятам, че ако те са преценили така, и това е най-правилното нещо, окей, така да бъде. Но нека този човек да си получи в крайна сметка това, което съда му отреди. И нека то да е достойно и да е честно спрямо Теди, защото все пак Теди не е вече един от нас. Той няма да има възможност да види децата си, жена си повече. Малко ли много, това са неща, които трябва да се вземат под предвид и имат някаква тежест. Ако делото продължи, пак ми дават колегите знак, че трябва да се обърнем, извинете. Ако делото продължи във времето и има такива подкрепещи хора тук, така да се нарече протест, вие бихте ли се отзвали пак? Бихте ли дошли да подкрепите? Разбира се. Всеки път и всяко следващо мероприятие, което има отново организирано, надявам се да няма повече, надявам се да се разреши един път завинаги. Тоест, нали, да се вземе право на присъда, семейството, опечалените да бъдат респективно доволни от това, което съда е отсъдил и той да си получи заслуженото. Но ако отново има такива мероприятия, сме на линия винаги. Вие сте млад човек, как бихте се отбърнали към младото общество тук в нашия град, за да не се случат повече такива неща? Онзи ден пак видяхме един клип с агресия, не знам дали сте запознат. С един възрастен човек, да. Мисля, че да. Ами бих казал, да, хората като цяло и по-младите хора да са малко по-здържани, да овладяват малко по-добре емоциите си, да внимават с алкохола най-вече и респективно с други субстанции, които могат да доведат до такива случки. И просто като цяло да отворят малко повече главите си, да мислят малко повече и в крайна сметка да се забавляват, но не за сметка на другите. Как и да не нараняват никой. Георги. Благодаря ви много за това интервю. За нищо. Видяхте, уважаеми зрители, чухте, уважаеми слушатели на Радио Гама. След малко се очаква да започне делото на Теди тук. Хората очакват тук, които подкрепят семейството, най-накрая да има възмездие, защото семейството чака доста време, докато започне делото. Ние оставаме тук на място, за да проследим какво ще се случи, а вие очаквайте новините малко по-късно в нашия новинарски поток на медия Северозапад. Това беше всичко за днес. Бъдете с нас утре отново в 8. Хубав и успешен ден ви желаем. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!